Представи си следното. Ти си още почти дете и изведнъж започваш да живееш живота, за който всички мечтаят. Летиш безплатно, носиш униформа, която отваря врати, хората ти вярват само защото изглеждаш уверен. И най-странното, колкото по-нагло е, толкова повече минава. Днес ще говорим за "Хвани ме ако можеш" от 2002 година, филм, който е едновременно забавен, напрегнат и тъжно човешки. И ще минем през целия процес, как е направен филма, защо работи толкова добре, как са изградени героите, кои моменти са най-гениални и как за цялата комедия стои една доста самотна история. И както винаги, целта на нашия YouTube канал е да създадем първото анимационно студио в България. Благодарим ти, че си тук. Края на 60-те, перфектният свят за измами. Филма се случва в епоха, в която света е по-доверчив. Няма интернет, няма лесни проверки, няма снимки навсякъде. Една униформа плюс увереност е равно на "вратите се отварят сами". Това е причината историята да работи толкова добре. В днешно време щеше да е по-трудно. Но тогава е било златна мина за някой, който разбира хората. Най-смешното е, че често не ти трябва план. Трябва ти само да изглеждаш, сякаш имаш план. Най-голямата суперсила, чар и увереност. Главният герой не е гений по математика. Той не е магьосник, той е психолог. Той чете хората и разбира едно просто правило. Хората вярват на това, което искат да е истина. Ако изглеждаш като пилот, ти си пилот. Ако изглеждаш като лекар, ти си лекар. Ако говориш достатъчно уверено, никой не задава въпроси. Това е смешното, докато не осъзнаеш колко вярно е. Филмът като игра котка и мишка. Историята работи, защото е като игра. Единия прави ход, другия го догонва. И точно когато си мислиш край, измамника измисля нов номер. Това поддържа напрежение, но и те кара да се смееш. Защото е толкова нагло, че става гениално. Тук хумора е в самата дързост. Защо ни харесва измамника? И това е малко страшно. Много хора се хващат, че подкрепят измамника. И после си казват: чакай, защо аз му стискам палци? Защото филмът го представя като млад, сам, наранен и отчаян да си върне контрола над живота си. Това не е чудовище. Той е човек, който бяга. И колкото повече бяга, толкова по-дълбоко затъва. Режисура и ритъм. Защо не става скучно? Този филм не ти дава време да се оттекчиш. Сцените са кратки, ясни, с точен финал. Всеки разговор или те размива, или те напряга, или ти дава нова следа. Ритъма е като музика. И точно за това можеш да го гледаш и днес, без да усещаш времето. Хуморът, смешното е в реакцията. Тук комедията не е във вицовете. Тя е в реакциите. Някой гледат с уважение, някой кима, някой дори се извинява. На човек, който буквално импровизира в момента. Това е хумор от класа. Не те натиска шегата, оставяте сам да я осъзнаеш. И точно за това работи. Човекът, който го преследва, не е злодей. Много важно, преследвачът не е лошия. Той не е чудовище. Той е човек, който вярва в правилата. И в някакъв момент той става единствената постоянна фигура в живота на измамника. Звучи странно, но е истина. В играта котка и мишка двамата се нуждаят един от друг. Единия бяга, за да се чувства жив, другия преследва, за да има смисъл. И точно това прави историята толкова силна. След малко ще ви кажа защо в края на филма не оставаш с усещането за победа, а с усещането за празнота. Най-голямата лъжа не е професията, а щастието. Филмът ти показва блясък, униформа, хотели, пари, внимание, но под това има друго – самота. Колкото повече измами прави, толкова по-малко може да се върне назад и започва да лъже не само другите, а себе си. Той не търси само пари, той търси признание, стабилност и някакъв дом. И това променя целия филм. Той става история за порастване, не за измами. Емоционалните моменти, които хората пропускат. Когато сме по-малки, гледаме този филм като приключение. Когато пораснем, виждаме друго. Опит да се върне семейство, което се разпада, дете, което се преструва на възрастен и човек, който бяга от реалността, защото не може да я понесе. И това удря, защото смешните сцени са върху тъжна основа. Това е причината филма да остане в паметта. Смеете и после те замисля. Финалът, истинското, хванахте. В края не става дума кой кого е надхитрил. Става дума за това, можеш ли да спреш да бягаш. Филмът затваря историята като човек, който най-накрая спира да играе роля. И остава само той. Без униформа, без номера. Това е най-голямата победа и най-голямата болка. Защо филма е легенда и днес? Защото е лек за гледане, но тежък на смисъл. Комедия, драма, трилър. Без да усещаш претенциозно. Най-важното, историята кара зрителя да си зададе въпрос. Ако можех да започна от начало, щях ли да направя същото? "Хвани ме ако можеш" е филм за измами, но не и за престъпления. То е за желание да бъдеш някой, за страха да бъдеш себе си, за това как чара може да отвори врати, но не може да запълни празнотата. Ако искаш и в България да се правят подобни филми, може да се абонираш за нашия YouTube канал, да споделиш клипа и да оставиш един коментар за алгоритъма. По този начин помагаш на мен и моят екип да съберем средства за студиото, за което ви благодаря.